Детската градина 8 март. Тя е нашата градина. В нея ни се весела дружина. Учим, спортуваме, творим. Верни се много веселим. Чухме изпълнение на децата от четвърта група на детска градина 8 март. Благодаря ви, деца, бяхте чудесни. Уважаеми госпожи и господа, родители, учители, уважаеми госпожи и господа, родители, учители и служители на детска градина 8 март. Изключително приятен повод ни събира днес откриването на обновената площадка, на обновените площадки за игра в детска градина 8 март. Съоръженията за игра, с които доскоро разполагаше детската градина, бяха дървени и вече амортизирани от атмосферните влияния, което наложи търсенето на трайно решение за подмяната им. За пореден път община Троян успя да се възползва от обявената кампания по проект Красива България, като получи исканото финансиране от близо 85 000 лева и мярка 02 – подобряване на социалната инфраструктура с проект Детска площадка, Детска градина, 8 март, Троян.
Особено сме щастливи от факта, че можем да открием тези приветливи и модерни детски площадки на празничния 12 октомври, Ден на българската община и на вечерието на големия християнски празник Петковден, който е и празник на нашия град Троян. Уверени сме, че сега 90-те деца, които се обучават тук, ще могат да играят не само в естетична, но и в сигурна и безопасна среда. Нека детският смях, жизнерадостните игри и песни винаги огласят детската градина. Гости на днешното откриване са господин Петко Пенков, председател на Общински съвет Троян, госпожа Розалина Русинова, заместник кмет на община Троян, госпожа Бистра Чулакова, заместник кмет на община Троян и господин Ангел Ангелов, всъщност заместник кмет на община Троян. Госпожа Лилия Симеонова, управител на фирма Строител Троян, град Троян, изпълнител на обекта и екипът за управление на проекта с ръководител госпожа Пламенка Дечева. Имам удоволствието да поканя ресорният заместник кмет на община Троян, госпожа Розалина Русинова. Изненадите в днешния ден са много, както времето, така и техниката, но това е живото предаване. За мен е изключителна чест и удоволствие от името на госпожа Михайлова да ви приветствам с добре дошли на днешното откриване на площадките в детска градина 8 март. Една инвестиция, както каза и водещата, в размер на близо 85 000 лева. След спечелен проект, разработен от община Троян, финансиран от проект Красива България. Миналата година, когато градината чества 70 години от своето основаване, обещахме, че ще продължим започналите инвестиции за обновяване на градината, както на дворното пространство, така и вътре в детската градина. И нашия ангажимент изпълняваме последователно, така че да продължим и с реновирането на повече помещения вътре в сградата. Но най-важното е, че днешният проект, който финализираме, ще даде една възможност за безопасна игра на децата в обновените площадки и съоръжения, които бяха закупени и поставени от фирма Строител с управител инженер Лилия Сентова. Открихме обекта в началото на месец юни и за тези 4 месеца успяха да завършат проекта, за което благодаря. Благодаря на Пламенка Гечева, която разработи проекта и която непрекъснато наблюдаваше дейността на строителите. Да пожелая на децата най-вече да са с много усмивки, с много настроени и когато се оправи времето да играете на тези площадки на откритата в класната стая на открито. Да са здрави децата, на родителите пожелавам да сте спокойни за това, че в детска градина 8 март децата ви намират добра грижа и внимание и научават всичко това, което е необходимо да научат. Да благодаря на директорката госпожа Найденова, да, извинявай, за това, че също помагат за това да бъде реализиран проекта. Да пожелая на целия екип на детската градина да се радва на новата придобивка и да се грижат с грижата на добър стопанин за всички тези съоръжения, за да могат по-дълго време децата да се наслаждават на игрите. Госпожа Лилия Симеонова, собственик на фирма Строител Троян, ще изпълнител на обекта, ще разкаже за дейностите, които са реализирани като част от него. Най-напред аз искам да кажа, че това е моята детска градина. Аз съм била тука, мъжът ми е бил тука, синът ми беше тука, госпожа Нанкова беше госпожа, така че аз съм със специално отношение към тая детска градина. Искам само да питам, понеже в началото, когато почнах проекта, казах, че
ще са най-хубавите съоръжения в, в града. Огледайте се, искам да, да ми отговорите после дали се изпълни обещанието. Защото детските площадки искат специално отношение, както са специални нашите деца. За първи път в Троян вкарваме такива съоръжения, които са от композитни панели и нямат нужда от последваща грижа. Всичко останало вие виждате и знаете как беше на тази детски площадки. Бояджи, нали, отчупват са дървенията, трябва да се прибоядисва, метала се отчупва, нали, всяка година трябва нещо да... да... Трябва си поддръжка, както всичко. За тези, този път, за първи път вкараме такова нещо в града, надяваме се, нали, да наистина сме си изпълнили обещанието. Друго, което искам да кажа, това не е лично моя заслуга, това е заслуга на ръководителя на проект Развива България и на проектанта. За съжаление, проектантка в момента я няма, защото те са избрали заедно с помощта на, на госпожа Нанкова, са избрали тези играчки. Аз трябваше да направя площадките и откритата класна стая. В момента ужасно много съжалявам, че не съм на място на децата, защото откритата класна стая на мен страшно ми харесва. На няколко места вече виждам, че се правят такива съоръжения, което е, освен че е красиво, е и практично. Нали, особено в тези условия на COVID, децата да са на открито, даже и в, ако е топло, но повалва, може да я използва. Другото, което искам да кажа, аз рядко съм имала обект, който така лесно да ми е вървял. С общината сме дългогодишни партньори, с проект Развива България също. Имали сме много перипетии и преди години, но този път, благодарение и на детската градина на съдействието, и на ръководителя на проекта госпожа Гечева, нещата вървяха лесно. И за това успяхме горе-долу на време да приключим. Аз също съжалявам, че децата... Но ще има циганско лято, ще могат да се порадват на новите съоръжения. Така че още веднъж благодаря на всички. И общината на ръководство на проекта и на ръководство на детската градина, че ми дадоха възможност да работя на тези красиви детски площадки. Благодаря. Давам думата на госпожа Татяна Нанкова, директор на детска градина 8 Март и домакин на събитието. Уважаеми гости, родители, учители, добре дошли в обновения двор на детска градина 8 Март. Първата детска градина в града дава на Троян много специалисти в различни области. Децата на нашата детска градина са щастливи, че имаме две нови детски площадки и класна стая на открито, в която ще провеждаме обучение при подходящи климатични условия. Освен на площадките и класната стая, подновени са и три от плочниците в двора, което беше наложително. Искам да благодаря на кмета на община Троян, на заместник кметовете, на общинска администрация, специално на госпожа Пламенка Гечева, която неотлъчно беше при нас за осъществяване на проекта, на фирмата изпълнител строител Троян ЕООД в лицето на госпожа Лили Цанкова. Стоте деца на нашата детска градина са радостни, че през топлите дни ще могат да играят на воля на новите детски площадки и ще научават много нови неща в класната стая. В нея ще провеждаме и открити практики пред родителите. Обещаваме, че ще пазим съоръженията здрави, за да можем да ги ползваме дълги години. Още веднъж благодаря на всички, които имат отношение към осъществяването на проекта. А сега ви канят тук да се почерпите скромно за новите ни придобивки. На работещите в детската градина желаваме много деца, които да се възползват от новите придобивки, а на самите деца весели игри и безгрижно детство. Това е, заповядайте да се почерпите. Ти ще го пришли на да.